нашия герой, стана много тревожно. Затова беше взето решение спешно да се прекрати експериментът. Предложиха ми да се прекрати този експеримент, т.е. окончателно да се преустанови заради опасните последствия за моето здраве. До края на експеримента останаха само няколко дни. Не би трябвало да се очаква нищо страшно. Но ние все пак предложихме на Алексей да намали оборотите и да премине на млечни произведения. Не се очудвайте, експериментът продължава. Просто съвременните технологии не позволяват да се отнесат някои от представените на пазара млечни продукти към 100% полезните. Аз съм привърженичка на идеята максимално да се откажем от млякото от магазина. Има много слухове за това, че не е истинско. Не е, че вярвам на слуховете, просто усещам, че нещо не е наред. Помислете само, колко време ще се съхрани прясно селско мляко в хладилника? Не повече от 3-4 дни. След това ще се вкисне. Защо тогава така нареченото натурално краве мляко от магазина може да се съхранява половин година при стайна температура? Цялата работа е в консервантите и в опаковката. Какво представлява асептичната опаковка? Вероятно това е опаковка напоена с антибиотик или някакъв силен дезинфектант. Но млякото, което се съхранява в тази опаковка, разбира се, ще придобие тези свойства, защото никой още не е отменил хомеопатията, нито разтворимостта на отровите. Затова всички асептични опаковки са опасни. Още две загадки на природата. Кефир и йогурт с дълъг срок на годност. Максимумът е една седмица при температура 0 до минус 1 градуса. Живи микроорганизми не биха издържали по-дълго. Когато пише, че срокът на годност е примерно 3 месеца, не го взимам. Това е жалко подобие на йогурт. Не им вярвайте. Между другото, това е противозаконно. Нямат право да наричат такъв продукт йогурт. За справка. Йогурт – млечно-кисел продукт. Произвежда се от нискомаслено или пълномаслено мляко, чрез подкасване с помощта на специални култури – български бацил и термофилен стрептокок. Важно е в готовия продукт тези култури да са живи. Не бих посъветвала потребителите да обръщат внимание на дълготрайните продукти. Колкото по-дълъг е срокът на годност, толкова по-изкуствен е продуктът. По принцип, това е правилото. Ако в кефира имаше поне 2 живи бактерии, след 2 седмици те щяха да станат 2 милиарда. Естествено, че опаковката няма да издържи. Ще се надуе или ще се развали. Как тогава може да се запази кефирът? По какъв начин? Само чрез добавяне на консерванти, стабилизатори, антибиотици или чрез облъчване с радиация. Как е възможно в кефира да плуват, например, пресни боровинки? Това са две абсолютно несъвместими неща. Значи всичко с дълъг срок на годност е обработено с антибиотик, повърхностно, активно вещество или ензимен инхибитор. Употребявайки тази храна, вие разрушавате червата си, ензимите си, убивате бактериите и на практика се лишават от шансове за дълъг и пълноценен живот. Внимание, храна! Преди известно време в Швейцария бяха публикувани шокиращи данни. Телата на погребани през последните 30 години хора изглеждат така, сякаш са ги положили в гроба преди една седмица. За да се превърне в прах, на тялото му трябват само 3-4 години. А според санитарните норми, приети в Европейския съюз, на мястото на стария гроб може да се изкопае пресен едва след 17 години. Но и след това време останките не се разлагали. Учените са взели да изучат този феномен. Те доказали, че причината за чудото е в хранителните консерванти, които се съдържат в голямо количество в газираните напитки, сладкишите и фастфуда. Те се трупат в организма през целия живот и след това забавят процеса на гниене. Консервантите са предназначени да убият вредните микроорганизми или да не допуснат тяхното развитие. Те са насочени към
потискане на живото. И естествено, като попаднат в организма, ще правят същото. Храната, която ядем, трябва да е естествена, но живият продукт се разваля бързо. Това е неудобно за потребителите, а за производителите е неприемливо. За да се съхрани, а след това изгодно да се продаде, продуктът първо съзнателно се умъртвява. За да ни доставят от чужбина плодове и зеленчуци, те естествено се подлагат на обработка, основно с химикали, за да пристигнат зрели и красиви, да не се развалят. Гроздето не се разваля, стои с месеци, не се развалят цветните български чушки. Как е възможно това? Без съмнение това са обработени зеленчуци. Ябълките се обработват с тънък слой парафин или восък. Това не само им придава апетитен гланц, но и позволява да се съхранят почти 2 години. Невъзможно е да се измие този слой, само като се изплакне ябълката под чешмата. Трябва поне няколко минути да се мие с четка и гореща вода. Сигурно сте виждали на пазарите и в магазините прекрасни изсушени кайсии. Мога да предупредя хората, които обръщат внимание на здравето си, че не е възможно така да са се изсушили. Има определени категории течен пушек, химически съединения, с които опушват сушените плодове. Ако кайсиите са изсъхнали сами, те няма да имат представителен вид, но пък в тях ще са запазени всички аминокиселини, антиоксиданти и витамини. Пържените картофки са много популярни в цял свят. Братята Макдоналдс винаги са имали проблем с картофите. Те са се търсили не по-малко от хамбургерите, а са отнемали много време. Тогава успешният картофен бизнесмен J.R. Simplot и химиците му се заели с усъвършенстване на технологията за бързо замразяване. Съвременният картофен завод е тържество на прогреса. Пълна автоматизация на процеса. Картофите се сортират, мият и сушат с пара, така че кората пада. После автоматично се режат и сипват в огромни кутли с врящо олио. Пържат се до леко хрупкави и се замразяват. След това се опаковат и доставят в ресторантите. Дори да вземем най-хубавия картоф. След 40 минути той ще потъмнее. Как предприятията за фастфуд са успели да постигнат картофите изобщо да не потъмняват? Това са химични реакции, добавяне на химични консерванти, антиокислители, химични реагенти. Ето един прост експеримент. Готови пържени картофи от заведения за бързо хранене и картофи, отгледани на вилата и приготвени в домашни условия. Двете блюда слагаме в стъклени буркани, номерираме и оставяме за по-добри времена. 3 дни. Картофите номер 1, приготвени в домашни условия, са започнали да плесенясват. Проба номер 2. Пържени картофи от заведение за бързо хранене не се е променила много. 1 седмица. Ето какво е станало с картофите, приготвени собственоръчно. И ето картофите, купени от фастфуд заведение. 2 седмици. Картофи номер 1 са напълно покрити с плесен. Картофите номер 2 само леко са изсъхнали, влагата се изпарила, но това си е природен закон. 3 седмици. С картофите от фастфуд нищо не се случва. Те изглеждат като току-що купени. А това е било преди 3 седмици. Картофите, приготвени собственоръчно, са вече неузнаваеми. 6 седмици. Ето проба номер 1 и ето проба номер 2. Минал е месец и половина. Коментарите са излишни. Аз бих хапнал печен картоф с кората, защото под кората и в кората се съдържат такива минерални вещества и витамини, които спомагат за по-доброто му усвояване, отделяне, което липсва в пържените картофи от фастфуд. Влезте в който и да е магазин. Около 90% от всички продукти, с които са задръстени рафтовете, са минали предварителна обработка. Вече 50 години ние ядем храна, която е продукт на химическата промишленост.